Някой въпрос по другата тема за младите? За младите. Какво може да направи общината? Общината това, което може да направи е да се грижи да има повече инвестиции в града, защото където има просперитет, младите имат една идея, повече причини да останат. И образованието и възможностите, икономическите, те не са само в ръцете на общината. Това е нещо, където трябва да се работи с всички заинтересовани. Държавата, защото тя има пряк контрол върху всички образователни институции, върху процеса на образование, програмата. Както сме направили в IT сектора. Там не мисля, че общината е имала кой знае колко активна роля, за да се развие тази индустрия. Хората от индустрията са си я развили и не само, че много хора останаха, но и много хора започнаха да се връщат. И общината може да бъде активна, да привлича външни инвеститори, да помага на тези, които вече са тук, да се справят по-добре. Добре, аз мога ли да задам един хъплив въпрос? Да. Питай. Защо Васил Терзиев не е в листата за общински съветници? Този въпрос задавам вече в медиите, но аз пак ще го задам. Защото Васил Терзиев ще става кмет. Нямам нужда да бъда в общинския съвет като план Б. Нашия отбор не работи с план Б. Устроили сме го. Абсолютно. От ден едно сме казали, че работим за убедителна победа. Няма как да работиш за убедителна победа и да мислиш за алтернативи. Единственото нещо, което имаме е бъдеще. Какво ще направим днес, за да имаме по-хубаво бъдеще, всички ние. Въпрос, който нас младите мисля, че интересува доста, тъй като все пак ние сме младото поколение, вие като водещ в IT индустрията, как ще подобрите отчетността на общината, така че да е достъпна за нас граждани? Както и всички, малко смесвам два въпроса, но всичките бумащини, както ще ограничите общински? Едно приложение, което ти е в джоба и което обединява всичко, което сте виждали до момента. Кол София, гражданите, да можеш да си платиш данъците, да видиш какви глоби, СМС за синя зона, нотификация, ако ще спират парното или студената вода в твоя район. Всичко, което имаш като взаимодействие с общината, да бъде на едно място. От към прозрачност, всичко, което може да се отвори и да се направи публично, наредби, решения, бюджети, поддържащи документи, всичко смятаме да го отворим, защото когато имаш информация, може да почнеш да задаваш и то правилно смляна информация, можеш да задаваш въпроси и да участваш в този процес, иначе си изолиран. Друго нещо важно за нас е отчетността на всички по веригата, от кмета, районни кметове, общински съветници, които ежеседмично и на регулярен период да споделят какво е направено, защо е направено, какво не е направено, какви са причините и това да бъде новата култура, да им знаете лицата на тези хора и да можете да им задавате въпроси и те да не бягат по тъча. И това сме си говорили с други колеги от екипа, че е абсурдно град като Скопие да може да направи 10, примерно, големи улици на година, ние направим 2. Това е скандално. Скандално. Това ние ги правим и след това трябва да ги преправяме в повечето. По 2-3 пъти. Да. Смятате, че младите хора в София трябва да гласуват? За да могат да имат претенции към това, кой ги управлява. Ако не си гласувал и не си спазил, оползотворил най-базовото право на демокрацията да гласуваш, нямаш право после да се оплакваш какъв е града, какви са хората, които те управляват. Претенциите като гражданин тръгват от това да гласуваш. Гласувай с номер 85.